седмичен хороскоп за зодия Стрелец. Тази седмица не се очертава особено динамична за вашия знак, така че може да се порадвате на лятното настроение и да вложите енергията и ентусиазма си в любими занимания, почивка и текуща работа. Обърнете повече внимание на близките си хора, най-вече на децата и родителите си. Събитията и прозренията, до които сте достигнали миналата седмица, ще ви бъдат водач. През следващите дни вече ще бъдете наясно какво да правите и по кой път да поемете. И през тази седмица е потребно да съобразявате плановете си с реалността и да помислите какво трябва да отстраните, за да освободите пространство за нови неща – хора, дейности, дори вещи. За онези от вас, които хранят чувства към стара любов, сега е момента да осъзнаят, че миналото не може да се върне и да продължат напред. Ако откажете да изчистите живота си от стари хора и ситуации, ще продължавате да задържате емоционална болка, което не е добре за вас и възпрепятства развитието ви. Така че по-добре приемете настоящето и гледайте напред.